5 вида християни, любими на Сатана. Има ли те в този списък? Лицемерни вярващи. Библията казва: тези хора ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мен. С устата казват, че обичат Господа, а в сърцето си мислят за своите дела. Бог вижда всичко ясно, правещи компромис с греха. Библията казва: не дейте се лъга, Бог не е за подиграване. Понеже каквото посее човек, това и ще пожъне. Някои съгрешават през деня, вечерта се покаят и после пак правят същото, мислейки, че Бог няма да помни и ще прости. Такива хора трудно получават прошка. Не се уповават на Бога. Библията казва: постоянствайте в молитва и бдете в нея с благодарение. Има хора, които при трудности разчитат на собствената си мъдрост. Това радва Сатана, защото вярват в Бога, но не се опират на Него. Постоянно осъждат другите. Библията казва: не съдете, за да не бъдете съдени. Някои обичат да говорят зад гърба на другите, без да виждат, че и те имат проблеми. Хладки във вярата. Библията казва: така, понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те изплюя от устата си. Някои не посещават богослужение, рядко четат Библията, не пеят, дори не се молят. Това са хора, които са нито топли, нито студени. Само говорят, но не вършат. Библията казва: бъдете и изпълнители на Словото, а не само слушатели, да лъжете себе си. Някои говорят красиво, но делата им изостават. Сатана обича хора, които само празнословят. От горните 5, всъщност 6, вида християни, всеки, който попада в тях, е в опасност. Смяташ ли, че при теб има един или две от тези признаци? Сподели в коментарите, за да обсъдим как да живеем истинска вяра. Как да не даваме място на Сатана. Присъедини се към нашата православна учебна група. Доктор по богословие ще ти покаже действен и верен път. Остави коментар или ни пиши на WhatsApp номера, показан на екрана, за да се включиш.